Полека така! Полека! Мръсно и полека! Може! Ама е сега, тето е продават играта! Не помага в играта, ама тези бабачи! Опа! Прави, прави, проба, проба! Проба, проба, проба! Проба, проба, проба! Проба, проба! Проба, проба! Всички деца да заповядат за храна отстрани на съдийската маса. Марко, кога съм? Сигала! Кой става трети?